Здравейте хора, аз съм Fireball, днес ще правим клип на Майнкрафт. Ще оцеляваме още в село, Това ще правим една поредичка, малка, кратка поредичка, не много дълга, 50 епизода някъде. Помните, аз съм качвал клипове на това оцеляване. Добре, виждам, не съм влезнали в къщата. Добре, сега не знам защо няма нищо. Трябва да спа. Ако помните, в клипа казах, че ще се пренеса, така ще е временна. Сигурно не си спомните, но напомням ви. Да, напомням ви, че ето това е къщата. Виждате, спомняте си, че тук казах, че ще ни е къщата, само че трябва да си направим стъкла. Не намирам пясък. Да, хора, забравих да си взема нещо от четовете. Ще спра на пауза, за да такова. Здравейте хора, връщаме се. Както виждате, успях да сваря 28 сандстоун. Само да видя само сам, без стоун. Нещо ми бъгла. И някакъв вилиджър ми влезна. Честрума не ми е тук. Честовете не са ми тук по-скоро. Честрума ми е тук. Не честрум, просто честове. Един чест съм си сложил. Това ще го оставя тук. Така, това ще го обработвам. Crafting table. Ма не искаме на чаркол. Всъщност ето тук трябва да си кръпна нещата, които ми трябват. Дърво на брадъчно ми трябва, защото нали, че така. И една кирка. Някъде мисля, че имах каменна кирка, но не се спомням къде, обаче сега трябва да проверим и другото. Трябва да проверя няма да ми тук.
филма. Хора, връщаме се. Хора, връщаме се към клипа. Отиваме да сложим само стъклото. И приключваме клипа. Надявам се да са се изпегли почти всички. Добре хора, направо ще превключваме. Чао за сега.